Увеличение на приходите от 9,5%, разходи за 52,5 милиарда лева и дефицит от почти 4,9 милиарда лева. Това са основните параметри на бюджет 2021 според публикувания на страницата на Министерството на финансите законопроект. Димитър Бранков от Българската стопанска камара смята, че това съвсем не е бюджет, който може да отговори на предизвикателствата от корона кризата. Очаквахме една по-солидна подкрепа за бизнеса. Аз само ще спомена, че споменатите предвидените 300 милиона лева по така речната мярка 60-40 всъщност ще покриват процедури, които изтичат до края на тази година. Тоест нищо не се предвижда по тази мярка и не е бюджетирано за следващата година. И от тази гледна точка подкрепата за бизнеса е с относително скромен размер. Не относително, абсолютно и в относително изражение със скромен размер. В същото време има изключително радикално увеличение на разходите за социални дейности, отбелязват от Българската стопанска камара, с 7,8 милиарда лева. Това е с 3,8 милиарда над нивото, което правителството предвиждаше в актуализацията на тази годишния бюджет и макрорамка. В законопроекта за държавния бюджет за 2021 година е разписано минималната пенсия у нас да стане 300 лева, а най-ниската заплата 650. Част от тези увеличения, разбира се, са обосновани в гледна точка на изоставането на пенсиите от средната заплата през последните години. Имаме решения, които са еднократни, действащи само 2021 година. И огромно нарастване на държавния дълг като дял от БВП, от брутния продукт през 2023 година. Поне това са заявените намерения. И това съотношение ще надхвърли над 28% от БВП. Икономистът Десислава Николова също е на мнение, че по време на криза е силно противопоказно да се увеличават социалните разходи, защото това при запазване на данъци неминуемо ще доведе до нов дълг. Моите колеги икономисти не случайно казват, че бюджет 2021 е даване на пари на калпак. Защо го казват това? Социалният характер на тези разходи е по-скоро да се предоставят средства на хора, които са засегнати, т.е. на най-уязвимите групи в обществото, докато чрез отпадане на подоходния критерий на практика се предоставят средства на всички, независимо от техните възможности, което е меко казано несправедливо, абсурдно и влагане на един ресурс, който може да бъде насочен към доста по-ефективни мерки, да речем към бизнеса и подкрепа на бизнеса. Икономистите са единодушни, че бюджет 2021 има твърде много пропуски и в този му вариант крие сериозен риск за страната ни, един от които е да загуби реномето си на държава с ниско равнище на дълг. За новините на TV+, Бетина Михайлова.